здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Вие сте с Имате думата, вашият един час в ефира на вашата телевизия, където и днес ще продължим с аналитичните и задълбочени разговори, свързани с случващото се и най-вече с оглед на напредващата президентска кампания. Днес наш събеседник е доктор Ирена Тодорова, политолог, преподавател в Ново Българско университет и учредител на Института за дясна политика, която, между другото, е и организатор на една предстояща конференция, наречена Политическата комуникация в България, президентски избори 2016. Няма всъщност по-подходяща формулировка и за темата на днешното ни предаване. И заедно с нашите събеседники и с вас, разбира се, предстои в следващия един час да анализираме именно това, политическата комуникация в президентските избори, сравнена първо с правилата изобщо за политическа комуникация, и второ, разбира се, с предишни кампании, с това как се променя и благодарение на дигиталните канали за комуникация и благодарение на развитието, някои биха го сложили в кавички, на българската медийна среда, начинът по който кандидатите за президенти са избрали да комуникират с вас и да се опитат да изложат максимално добре своите виждания и своите предимства пред техните конкуренти. Здравейте и добре дошла, доктор Тодорова. Много ми е приятно да се видим и в студиото ни. И на мен така, господин Харизанов. Като започнем да говорим за политическата комуникация, какво всъщност включва този термин, кои са съставните части на една политическа комуникация, която би трябвало да убеди обществото в предимствата на даден кандидат и на дадена партия, тъй като въпреки мажоритарността на този избор, кампанията е силно партизирана. Така че какво включва в себе си цялостното понятие за политическа комуникация? Вижте, политическата комуникация е един от основните дялове вече на съвременната политология, ако мога така да я нарека, и е предимно ориентирана към практическата част на правене на избори, на технологията, а на начина, по който самите политици конструират основни политически послания, налагат основни политически образи и имиджи и въобще правят кампания в един толкова технологизиран и съвременен свят. Благодаря ви, че обявихте в началото на вашия анонс, че заедно с колеги от Ново Български университет и по-специално с доктор Евелина Христова от Масови комуникации, организираме цяла конференция по тази тема, в която ще си говорим за митовете, митологемите, легендите в политическото говорене и за съвременната политическа кампания у нас. Как бихме охарактеризирали до момента и кои са ако може да направим едно разбиване на съставните и части, с което да ориентираме и нашите зрители всъщност, каква политическа комуникация се състои тук, сравнена може би с останалия свят и с по-напредналите, колкото и условно да е това определение, демокрации. Аз тук бързо искам да кажа, че ние се учим, според мен, от най-добрите в тази дисциплина. Разбира се, това е предимно англосаксонски или по-скоро американския свят. В частност Съединените американски щати. Въобще те налагат това шоу, този бранд и този пиар компонент, който е свързан изцяло с начина, по който един политик изглежда пред своите избиратели и как продава своя образ на публиката. Уви, те имат едно основно ключово послание, цялата американска школа по политическа комуникация, която налага следната основна линия, че вече избираме политиците така, както избираме нашия праг за пране. С други думи, начина, по който те изглеждат, начина, по който те стоят, начина, по който те продават и комуникират посланията си, е начина, по който ние определяме за кого да гласуваме по време на избори. Една политическа комуникация, най-общо казано, можем да кажем, че има 4 основни стълба. Първият основен стълб е предизборната кампания и различните видове предизборни кампании, които избират основните конкуренти в една предизборна борба да налагат. Втори основен компонент е така наречената политическа реклама, която, разбира се, включва всеки един елемент от политическата реклама, като спот, слоган, лозунг, флайери и всички от тези елементи, които са свързани с опаковката на продукта или в случая на политика. И другите основни два компонента са политическото говорене и политическия имидж, който се изгражда от, разбира се, щабовете и централите на съответните политици. Намираме ли се в някаква форма на разкрачено положение, опитвайки се да усвоим най-доброто от двата свята, тъй като от една страна в Европа в последните години
се наблюдава завръщане на идеологите и силно идеологизираните политици печелят влияние, което се вижда най-вече в страните от Централна и Източна Европа. Там, където има силно идеологизирани лидери, те са успешни, може би пренебрегвайки технологичната част. От друга страна, както и вие казахте, в щатите технологията на правене на избори вече е в достигнала нива, които тук трудно може да си представим. За сравнение само ще кажем, че там се правят изключително подробни бази данни. Те си имат точна цена, струват между 1 и 2 цента на избирател. И за предишните избори, сблъсъка между Барак Обама и Мит Ромни, щаба на Барак Обама е бил приготвил 40 000 различни шаблона за имейли, с които да агитира за себе си, профилирайки до най-малката подробност получателят на въпросния имейл. Дали е жена, дали е мъж, в кой щатите живее, каква е религията му, дали харесва бейсбол, дали харесва баскетбол, изобщо неща, които не може да си представим дори тук, особено живеейки в едно по-малко общество. Опитваме ли се всъщност и трябва ли да бъде направен избор? Дали да се наблегне повече на технологията или да се върви повече към чисто идеологически сблъсък? Знаете ли, 2009 година имаше един огромен бум на видимата кампания в България, която беше изцяло брандирана. Всеки един елемент, включително енергийни напитки, концерти, партита, известни диджеи, затваряха се дискотеки специално за определени политически партии, пееха се различни песни, създадени от тях от модерни и популярни сред младите хора и изпълнители. Обаче се видя, че това някак си не върши работа. Тук искам да подчертая, че би било несериозно да сравняваме САЩ и България и въобще Европа, защото смятам, че една предизборна кампания пулсира спрямо очакванията на електората и на хората. С други думи, аз смятам, че българите като цяло нямат нужда от толкова лъскави кампании, а имат нужда от целенесочени послания. И тук пак искам да подчертая, че имат нужда и от директни кампании от врата на врата. Да, всички знаем тревожността на българския гражданин, колко е разочарован от политика и как не иска да се среща с него и не иска да го докосва, да се здрави. Всъщност виждаме, особено по време на тези президентски кампании, че по-голямата част от политиците са съсредоточили усилия именно върху това. Виждаме все по-малко билбордове по улиците, все по-малко платени реклами и клипове в ефир, все по-малко флаери. И смятам, че това е естественото очакване на избирателите. Вие подхванахте и още една много ключова тема за идеологиите. Целият европейски свят, въобще световен мащаб, започва да се връща към идеологиите. Това е един съвсем естествен тренд. Може би след 2000-та година решихме, че вече няма да говорим за политически партии, а ще говорим за движение и ще говорим за политически проекти. Те така се наричаха. Повечето партии се наричаха политически проекти. Свърх развитието на демокрацията вече, краят на историята. Краят на историята. Започнахме да си говорим само за добра и лоша политика и си мислихме, че този catch-all елемент би прихванал все повече и все повече избиратели. Аз имам усещането, че вече избирателите се измориха от липсата на политически ценности в политическото говорене. Един от големите дефицити в момент на нашата предизборна кампания е именно идеологизирането на риториката и на говоренето на основните ни кандидати. Може ли обаче да се прави идеологическа кампания от врата на врата? Защото предишния ден е минал твой конкурент, който е казал, че от до година започваш да ядеш пълно с ГМО канадско месо, идват бежанци, пръскани кемтрейлс и вие идвате на следващия ден и трябва да направите една идеологическа кампания, която предполага много по-високо ниво на разговора за политика. Ами, тук истината е, че символната политика или идеологията в кампаниите би следвало да се прави перманентно, не само в горещата фаза на предизборната кампания или месеца обявен за предизборна кампания. С други думи, у нас политиците често са така паразитират на етикетите, които носят заради своите партии. Тоест, аз заявявам, че съм от дясна политическа партия и видиш ли, априори това ме прави десен. Уви, ние виждаме, че това не е непременно е така, че етикета не те прави десен. Дали е необходимо да има говорене изцяло поставено на базата на политически ценности, то е задължително тогава, когато кандидата е повече от убеден в своите ценности. Не да заучава опорни точки, които го правят десен или ляв, а да вярва в идеите на съответната политическа партия и нейната доктрина. Е, когато това се случи, цялото политическо говорене от врата на врата би било естествено и за избирателя не би било елемент на съпротивителна някаква сила. Значи ли това, че има кандидати, които според вас влизат в кампанията неподготвени заради това, че излъчилите ги политически сили или инициативни комитети
не са толкова ясно идеологически определени и това сварва кандидата някак неподготвен. И засилва ли то ролята на щаба, когато говорим за два от четирите елемента, а именно говоренето и имиджа? Бих могла смело да кажа, без да фърлям конкретни обвинения, че един от основните претенденти в лицето на Румен Радев от левицата е по-скоро такъв тип кандидат, който влиза по някакъв начин недостатъчно подплатен идеологически ценност. Те се опитват да го превърнат в предимство, това подчертавайки, че той не разбира нищо от политика и не е политическо лице. За мен това е един от огромните дефицити. Аз не вярвам в технократите в политиката. И смятам, че за да носиш отговорност, да, в експертното начало, за да носиш отговорност пред хората, трябва да си падал и да си ставал на избори, трябва да си преминал през определен тип школовка, политическа и партийна, ако щете, и да имаш политическа биография и история. Другото, според мен, е несериозно. Някой би казал, политиката не се учи. Уви, не е така. Ние всеки ден се учим на политика. Особено тези изкушените, които са и партийно ангажирани, те се учат всеки дневно. Как да агитират, как да говорят с избиратели, как да напипват пулса на обществото, как се носи отговорност. Отговорност се носи само когато си се явявал на избори и си даваш сметка какво говориш пред аудиторията. Може ли един професионално изграден предизборен щаб да компенсира до някъде дупките в идеологическа или в всяква друга имиджова риторика или каквито и други ораторски възможности на своя кандидат в тези скъсени срокове, особено откакто се приеха новите правила, в които преизборната кампания практически 3 седмици, които общо взето няма да стигнат на никого за нищо, ако питате мен. Но може ли един професионално изграден щаб да компенсира това, тъй като и аз и вие знаем, че формирането на предизборни щабове тук е по-скоро въпрос на лидерство, на връзки, ако щете, на активистите, които желаят да са максимално близо до кандидата, за да работят за него, на приятелства, нали, замето от това момче да помага. Изобщо има едно аматьорско начало тук, което колкото е романтично, толкова според мен и вреди. Може ли качеството на щаба да компенсира в тези кратки срокове дупките в качествата на кандидата? Безспорно, понеже дадохме вече за пример Румен Радев, вижда се, че го готвят. И безспорно, зад него има екип, който работи, готвят го, пишат му някакви неща. А то по посланията за ГМО-тата и за империализма си личи и кой го готви, нали? Така, сме достатъчно запознати с процесите. Вижда се кой го готви, следи, очевидно е. Стоят, да. В което няма нищо драматично да речем в това, но времето е изключително кратко. Не по силите на нито един добър специалист и перфектен предизборен щаб за месец, два, три или половин година да изгради съвършения политик от човек, който никога не се е занимавал с политика. Това е несериозно, това е невъзможно. Скоро наш събеседник тук, много значима фигура в изграждането на политически кампании, почти възмутено сподели с нас след ефира, че съвсем скоро са и се обадили. Кандидат, президентска двойка, която от долната половина на таблицата, ако може да се изразим така, да помолят да се включи нашия събеседник в тяхната кампания да им помага и той им беше отговорил нещо от сорта. Това е все едно да каните Рембрандт да ви боядисва гаража, нали? Защото при това оставащо малко време нищо не може да се направи. От друга страна партиите казват, да, ние не обявяваме рано нашите кандидати, защото това ще даде време на нашия противник да изгради кампанията си срещу нас. Какво лошо има в това, ако ти си убеден в качество на твоя кандидат или то работи по някакъв странен начин, се оказва печелившо в нашата си реалност. Няма нищо лошо да се конфронтираш. Така изграждаш качества, които не подозираш. Онези, които отказват да се конфронтират, обикновено с слаби политици, с слаби политически възгледи, слаби политически тези и вероятно много уязвими по други параметри, нали? Лична история, контекст и обвързаности и прочие. Аз не смятам, че политиците ни трябва кандидат. Президентите в случая трябва да се крият до последно. Това според мен е тактическа грешка от страна на партийните ядра и въобще на предизборните щабове. Колкото повече време има публиката да се запознае с определени лица, толкова повече може не само емоционалния вод да играе някаква роля, ами от време на време и рационалния. Ли, дайте да сме честни, че за един месец трите предизборни дебата, които виждаме, са абсолютно недостатъчни, за да разберем качествата на политиците. Доколкото може да ги наречем така изобщо. Често се хващаме за някакви лапсуси, направени от страна някой от кандидатите. Не
им даваме възможност дори да обяснят. То няма за какво друго и то времето не остава. Не остава да, време да коригираш случайно сбъркана, ако щете, в словореда позиция. Позиция, да. И това го видяхме при госпожа Цачева, която някак си с краткия период, в който се намира кампаниен, вероятно няма да й позволи тя да разгърне целия си потенциал. Вероятно тя има такъв, тя е опитен политик, 10 години е в политиката никой, и прочее. Никой, който я познава, не го отрича, но всички казват, нещо не върви. Нещо не върви, да. Нещо не върви. И тук искам да отворя една скоба. Моите наблюдения, които не са малко в тази сфера, показват, че нашите политици се смятат често за вездесъщи и не слушат специалистите около тях. Тоест, в отговор на вашия въпрос, дори да имаш чудесен щаб и екип, ако самия политик отказва да те слуша, защото смята, че той е врял и кипял и знае по-добре от теб, никога резултатите не са такива, каквито очакваме да бъдат. Говорейки за имидж, има ли, това е четвъртата компонента от основните съставки на политическата комуникация, има ли според вас политик, който може да бъде отличен като човек професионално и качествено работейки върху имиджа си? Защото и онзи ден срещнах публикации абсолютно основателни, особено за мъжката половина от политическия спектър. Те са едни увиснали кореми, едни вратовръзки, усукани около някакво нещо като риза. Изобщо кошмарно е положението в повечето случаи, което издава именно, може би, това чувство за вездесъщност и че няма никакво значение в какъв вид се проявиш пред публиката. За мен това е неуважение към хората в крайна сметка. Но има ли положителни примери, които да изтъкнем, за да видим, че все пак има хора, които се замислят и върху тази част от своята комуникация? Безспорно, все повече хора обръщат внимание на външния вид. Избирателя у нас се измори да гледа неприветливи политици и неприлично облечени политици. От мъжкия и от дамския сектор няма никакво значение. От кой са при дамите, личи много повече, отколкото при мъжете. Тази година на тези избори, според мен, се наблюдава вече едно много по-осезаемо естетизиране на вод. Тоест, хората не гледат само политически етикет, политическите послания, а и начина, по който изглежда един политик. Вие ще се съгласите, че начина, по който изглежда един политик, е начинът, по който той внушава доверие в избирателите. Ако се отнасяш несериозно към себе си и към външния си вид, то какво става да очакваме, че ще се отнесеш сериозно към институцията, която представляваш. А разбира се, президентската институция с сериозен протокол, който уви, ако тези кандидат-президенти, които тепърва не знаят какъв е протокола на президентската институция, едва ли ще се научат, когато влязат в нея. Така че това е много важна, много важна тема. Между другото, господин Радев, някой му подсказа, че е добре да слага вратовръзка от време на време, и втория етап от кампанията вече го виждаме с вратовръзка. В началото не беше с такава. Това е ролята на щабовете. Да. Но като че ли се забелязва действително, че публиката, обществото, избирателите са склонни все по-малко да прощават. Тъй като доктор Желев, примерно, след му памет, на него имаше определен толеранс към начин, по който изглежда, и към начин, по който се държи, с оглед преди всичко на неговото минало, на неговата история. И тогава, може би, такива бяха годините. Но като че ли този толеранс се изчерпи и стигна до изключително ниски нива, публиката и обществото стават вече изключително прецизни и взискателни към външния вид и към комуникацията на политиците. Как би се развило това от тук нататък, ако приемем, че цялата критичност изобщо към политическата класа вече е стигнала до толкова високи нива и с какво трябва да се отговори от отсрещната страна? Струва ми се, че просто политиците ще започнат да обръщат внимание на нещо подобно и да ребрандират така или иначе нескопосаните си политически образи. Тук искам да кажа, че освен външния вид в налагането на един политически образ са важни и други компоненти. Например, на тези президентски избори, на кампанията за тях, си личи, че има един основен бранд, който се върти около това политиците да са патриоти, кандидатите да са патриоти и пазители на нацията. Тоест, ако трябва да дадем някакъв етикет на образите, които се налагат в момента, то сякаш всички търсят нещо патриотарско в тях, и онзи елемент, който ги прави закрилници на държавата, независимо майки, бащи или каквито и да било други такива символни елементи, които отправят избирателя към такова мислене. И другите пък две теми, които са част от политическия образ, които очевидно се налагат от почти всички кандидати, са темите за сигурността и корупцията. Ние
виждаме два пласта тук. От една страна всяко политическо говорене е съобразено с външната заплаха, най-вече от бежанците, тероризма и, разбира се, геополитическото позициониране спрямо Русия и Турция най-вече в момента, не толкова спрямо САЩ. И от друга страна виждаме всички компромати, които се изкарват на преден план или това, което се случва, ако щете, с прокуратурата в момента, показва тези вътрешни противоречия, които правят политиците по един или друг начин не толкова честни и морални. Тоест елемента с корупцията. Така че външният вид е един от елементите и той е много сериозен, но има и други компоненти от един политически образ. Колко вредни са клишетата, тъй като със засилването на кризата около идентичността на Европейския съюз, около Брексит, една от основните линии на атака беше клишираното, скучно и нищо не казващо брюкселско говорене. Тук, действително, всички кандидати, без изключение, излизат и казват: аз ще работя в защита на националния интерес, с което не ни казват абсолютно нищо. Защото националният интерес за Митю Пищова със сигурност не е националният интерес на госпожа Цачева, да речем. Аз съм сигурен, че той си представя националния интерес по коренно различен начин. Дори не искам да знам как си представя националният интерес Бисер Миланов Петното. Но когато той излезе и каже: аз ще работя за националния интерес, той не казва абсолютно нищо. Колко голям проблем са клишетата? Клишетата са колкото проблем, толкова и необходимост. Аз не смятам, че политиката не трябва да се прави без клишета. Тоест, ако можем това, което вие давате за пример, да се нарече клише, защото пак ще кажа, избирателите имат нужда да чуват и такива неща. Дайте да сме честни, че имаме различни нива на грамотност у избирателите и понякога те искат да чуват много упростени, дори прости послания, макар да са ги чували и преди, не е лошо някой да им ги повтори, защото това са посланията, в които те вярват. Другия сегмент обаче от избиратели, които са с по-висока политическа култура, те очакват дълбочина на разговорите за политика. Тук вина до някаква степен имат и медиите, защото един сериозен предизборен дебат, нека признаем, не може да се случи за 20 минути ефирно време. Е, невъзможно е. По минутка за всеки кандидат и непрекъсто тиктакаш хронометър. Да, просто не е възможно. С други думи, понякога това се налага и от технологията на изборния процес у нас. Тоест проблема не е толкова в клишетата, в тяхната дозировка и в това между клишетата все пак да чуем и на есенцията и реалните и задълбочени възгледи на конкретните кандидати за това какво те ни предлагат, ако бъдат избрани за президент и вице-президент. Разделяме се за кратка рекламна пауза и ще продължим след минути във втората част на Имате думата.